Богом, Атлантида, зараздяла идва час. Пак в този малък град, той е най-велик за нас. Към Бикини Ботъм, хайде бързо с мен! А за гробището, скъпо, бях му верен фен! Но там в Бикини Ботъм е моят Гари Мил. Но науката е важна, тя е мой живот и стил. Скоро ще съм в хрупкав рак, там работя всеки ден. Но намерих тук балонче древно и го спуках възхитен! Но няма друг Бикини Ботъм, моят роден край. Атлантида за изкуството е изгубения рай. Съжалявам се, но идва краят на това ни приключение. Обратно към живота ми на тихо отекчение. С Богом, Атлантида, ще се върнем у дома. Обръщай на мига. Доволни сме, И още как? но край дойде. Кажи го пак. Ще си вървим, Да стоим. да си вървим у нас. Ще плача цял час! С Богом, Атлантида, към Бикини чудния град. Аз искам в Атлантида! Не искам да се връщам! Не да ни връща. Спри да го повтаряш. Чудесен